Иван Карамазов ще го направя чисто от качалка. Ма да спестявам нито една дума. Пича, сега ще скапе цялата фамилия Карамазови. Сега ще видите. Родион Разколников. Ай ще убие там две жени. Какво му е? Толкова правим някакъв да се турмози. Цял живот да се турмози. Ама, нали, ще има някакво изкупление, разбира се, човек. Настасия Филиповна, ще съсипем Мишкин, ма както и да е. Все пак съм Достоевски, няма как, нали, да песта думи. Трябва просто е така да съсипа всички мои герои, за да може всички читатели да се припознаят в един от моите герои. Точно така. Мишкин ще го направим тотален идиот. В кавички, разбира се, защото Мишкин е супер наивен човек. Да, нека да го напишем и точно по тази причина трябва да го съсипя. Точно така, Рогожин малко, нали, ще попрекали, но обаче, Мишкин, не си готов, Мишкин! Алеша ще го направим един от най-добрите ми герои, които някога може да съществуват в литературата. Знам, че ще бъда аз класика на моя век, че и на 21 век, и на 38 век. Няма проблеми. Казах Смердяков! Смердяков! Не. Това е много велико. Смердяков ще убие баща ми. Катерина Ивановна. Ще направим най-голямата... Катерина Ивановна ще бъде много страстна жена, която ще дава погрешни представи на Димитрий Карамазов. Точно така! Аделайда ще се влюби в Мишкин. Да, ще се влюби в Мишкин, оле. Нашия странник пък... Нашия странник не го знае какво. Всъщност мечтател. Чакай да го поправим. Мечтателят не знае какво го чака, като се срещне с Настенка на онзи мост. Санкт-Петербург, бели нощи. Бели нощи, разбира се, бели нощи. Ами не точка не Званова. Тя ще я накараме да страда цял живот това момиче. Няма да й дам покой, разбирате ли? Разбирате ли, мои драги бъдещи читатели? Да си обичам аз всички герои. Ще ги съсипя.